Два дни на разговори и дебати. Равносметката. Бизнесът, държавата и синдикатите си стиснаха ръцете за условията и реда за компенсация на предприятията, преустановили работа заради извънредното положение. Освен за здравето, най-важното е след това да запазим работниците. Работниците, за да могат веднага, дай Боже, след спирането на кризата, предприятията да заработят. И затова се съгласихме да разшириме обхвата на постановлението. Беше разширен значително обхвата на фирмите, които ще могат да ползват тази мярка, като вътре са включени предприятията, които са спрели дейност изцяло, частично или само на отделни техни работници и служители. Ние постигнахме, според мен, болезнен компромис и трите страни. Представители на АйКБ и КРИБ са изразили своите резерви относно приетите от тристранния съвет текстове. Оставам с впечатлението, че някои хора си мислят, че от тази криза могат да вземат от държавата сиреч от самите себе си, за да станат по-богати или изобщо да не обеднеят. Не, грижата трябва да ни е здравето и работниците. Ние не получихме всичко, държавата не даде всичко и синдикатите и работниците също не получиха всичко. Горещо дискутирана е била и темата 60 на 40. Всяко предприятие, което докаже по една формула продажби с по-малко от 20% спрямо същия месец на предходната година, се квалифицира като предприятие, което може да получи тази помощ. 60% от възнаграждението на работника не покриват 60% от разходите на работодателя или на самия работник. По отношение въобще на доплащането за 40% и работодателските организации и КТ подкрепа, изначално смятат, че тази мярка няма да бъде достъпна за множество от малките предприятия, а най-вероятно и за някои от средните предприятия. Предложените промени на Тристранния съвет трябва да бъдат гласувани на извънредно заседание на Министерския съвет в понеделник. След това вече всяка фирма ще може да кандидатства за финансова помощ от държавата.